Искате твърди като камък коремни плочки без да направите и една коремна преса? Представяме ви Aptronic, новата фитнес система, която променя стандартите за ефективност на традиционните упражнения, уреди и тренировки. Тайната на Aptronic се нарича електромускулна стимулация. Научно обоснована техника, която генерира активно съкращаване на мускулите чрез електроимпулси. Вместо да работите за мускули, мускулите сами работят за вас. Фитнес системата Aptronic има уникална двуканална технология с предни и задни контактни подложки. Това позволява да тренирате две отделни мускулни групи едновременно. За една минута Aptronic генерира повече от 400 мускулни контракции. Можете ли да направите 400 коремни преси? С Aptronic можете, и то без усилие. С 80 различни програми за тренировка, Aptronic е подходящ за начинаещи и напреднали. Ефективността му е до 7 пъти по-голяма от тази на традиционните упражнения. Обадете се сега и поръчайте фитнес системата Aptronic с двуканална технология, управляващ микропроцесор и 4 меки контактни подложки. Пълният пакет включва и инструкции за употреба, практичен и лесен за спазване диетичен план, батерии, както и специалния Aptronic контактен гел за оптимална стимулация на мускулите и максимално ефективен резултат. Ако позвоните веднага, получавате и компактна ръчна чанта, с която Aptronic се съхранява удобно и може да пътува навсякъде с вас. Но това не е всичко. Свържете се с нас и вземете своя подарък. Мини-система Aptronic за целева електростимулация на различни мускулни групи. Използвате го за оформяне на ръцете, бедрата, пръстците. Можете да атакувате дори целулита. Тренирате и поддържате оптимална форма на цялата фигура. Обадете се и поръчайте Aptronic сега. Фитнес система за електромускулна стимулация с възможност за 80 вида тренировки. Получавате и два подаръка – мини-система Aptronic и компактна чанта. Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане и стойността на доставката. За видим резултат!